И здравейте, потребители на YouTube, аз съм Криско 2000, тук до мен е Танков НЗ и днес играем една игра, казва се World of Tanks. И ето го моят танк. Я кажи твоя кафе. 46. Моя ПЗК, някакъв там, аз не знам китайски. И сега нека да го поканим, да сме готови. Готови ли сме? Да. И битка. И сега тук ще се бием с... Значи играта е отбор срещу отбор и там някакви знамена трябва да са... Значи има... всеки отбор има знаме и противниковия отбор трябва да завладее знамето на противника. И по-точно, когато ги убият всичките, тя играта свършва. Аре бе, колко зарежда? Много. То докато ги разпредели в кой отбор да са всички. И дано някакъв хубав мап. И чакаме, и чакаме. Нормално не се чака толкова много, обаче просто и аз не знам защо толкова време. Питайте Данков назад, той да ви каже. Тук има много хора на башка и за това. Да. Не знае как да ги разпределя. Значи за бъдеще, не знам за Данков назад, той в Майнкрафта пише Conan 5D, аз се пиша Зак. И не знам дали ще може и да снимаме клипчета на Майнкрафт. Отговори на въпроса. Може. Да. Може да снимаме на и на други игри, може и на МТА. Не е сигурно, просто... Да, може би ще снимаме и на други игри. Ако ме видите в някакъв... Аз се пиша Зак. Той се пише... Да. Аз започнах вчера да играя на играта. Аз съм 2 години. Да. Аз съм много други танкове, но... Сега. Аз да играем заедно. И... Сега пак чакаме да зареди. Но този път по-малко. Така ето. Така ви пуска. Трябва да чакате горе, пише колко секунди остават. Нека да намерим Данков назад, ето го. Да. Да се бъде. Това значи... Ко значи ще той? Да последва. Да. Ако натиснете F7, както е сега аз ще натисна, ето, казва ти SOS помощ, например. Че ви трябва помощ да дойдат да ви помогнат. Ако върху някой седиш и натиснеш F7 и му казваш лично на него да той да ти помогне. Да. И... Тук на карта... Значи ни тръгваме винаги на някаква си посока. Колкото да оцелим. Значи смисъла на играта е да оцелете, ако оцелете повече време и ако убиете много противници, ще получите там едни... Как се казаха тия звездички, бе? Опит. Опит. И този опит може например, да си подобрявате танка. Да си го правите по-мощен, да купувате нови двигатели, нови там... Ко беше там? Да, има. Ще ви покажа после откъде може да гледате. Откъде целята? Ето ги, ето ги. Дай. Много лошо ме удариха. Може и да ме убият, не е сигурно. Защото... Да, убиха ме. Еми така е, просто са много силни. Трябваше... Ние сме слабите. Не си най-слабите, да. Ние играем с най-слабите танковете. Проблема. Така, нека да идея сега от играта. Значи, ако искате да излезете обратно в гаража, там парк или кому се вика, искате ескейп. Значи, да, нубови сме. И... Например, този е танк сега. Например, е тоя. Искам сега да си го подобря. Там, аз не знам. Да го изследвам. И на всяка битка получавате ето тук е такива звездички, опит и пари. Това е екипажа ви. Тук
тук отдолу са ви наредени всички танкове. Ако искате да го изследвате, не искате на изследване. Ето тук може да купувате, например, аз сега за нищо не мога да взема, защото имам само 20 на опит. Тук може да са, например, ето аз мога да си купя нов двигател. Не мога да нямам толкова. По-точно мога. И ето тук нещо може да се купя. Но ето виж, на мен сега в момента Данков на сега на мен е такова. Някакъв двигател си купях нов. На оня чакала. И как му викате там. Викаме му чакала, защото на този танк например, няма да снимаме на него, защото той е много скучно. Вие да гледате само ни как от високо само целим от другите. Не е много интересно. Значи, ще има друг епизод на тая игра. Мисля, още малко да спира. Значи, да направим още една игра и... Добре, значи аз сега ще взема Vickers Medium. Viker Medium ще взема. Ти? Добре. Аз съм в Матиодата. Да, сега ще видите колко е. Вземи то с Марио или как му се вика там. Он е големия. Как се казва? Никога не взимайте този танк, значи много е, как му кажа, гаден. Сега току-що играхме пак една игра и там един почна да ма боска с неговия танк. Абе, това не е танк, това е по-битер, това е битер моторче. Те. Да. Ето, Viker Medium. И сега ще ви покажа, примерно, ако искате, сега ще ви покажа още много неща. Примерно ето с танк тук. Ако натиснете на обслужване, чакай малко. И ето тук отгоре, както видите, тези две тикчета, които се слагат, например, сложете си ги, натиснете върху тях, например, сега виж, аз го махнах, сега пак го слагах. Това е когато ви е потрошен танка след всяка битка и той ви го поправя автоматично, нали те беше? След всяка битка ви го оправя автоматично. Тук си купувате патрони. Например, сега искам аз да си взема 80 патрона. Слагам на 80 и пиша приеми. Натискам да не пиша. И тогава снимате, дава ви още 80 патрона. Сега няма нищо да натискам, защото имам 360 патрона, ще ми стигнат. Ако искате да си направите собствен взвод, натискате тук. И тук пише взвод и такива неща. Готов. Ти готов ли си? Не. Не си. Да. Битка. И сега. Този път няма се. Май мисля, този път няма да чакаме толкова много време. Тук горе ви пише паричко. Ето, пусна ни така. Гледайте. Значи, много такова има. Много зодови. И аз пак, както винаги, съм най-слабия от всичките. Да, играя от 2 дена. Играта е интересна. Мене ми хареса. Адам Колов, той играе 3 години. 2. Ай, 2. Ай, 3. И както видите, моят дебил танк много е бавен. Да. И ето Данков назад. От тук е моя му пера кушума. Да. И дай. Сега къде тръгваме? Следваме някой тежък танк. Някой тежък танк, добре. Значи, това ще следваме. Не, ще следваме. Кълва едно са. Това. Давай, аз следвам тебе. Сега си го пускавай. Чакай! Да, бавен съм. Нов съм в играта. Значи, какво може друго да ви кажем? Нещо да се досещаш още да им кажем за играта. Обясни ти нещо, защото ти играш получи време и знаеш получи неща. Значи, мога да ви кажа, че ако се зацелите, например, за някой, и то ще ви излезе, например, ето както се зацелвам сега за Данков назад, той ми излиза в зелено. И ако
по същия начин ви излезе обаче да е